Водолей! Седмицата от 19 до 25 октомври ще изисква от теб пренастройка на действията, мобилизиране на ресурсите, с които разполагаш. Все още нямаш яснота как да промениш поведението си спрямо предизвикателствата и променените жизнени обстоятелства. На този етап преосмисляш отношенията с околните. Основна дилема в живота ти ще бъде на къде и как да продължиш. Кое е най-значимо за реализацията в живота ти? В финансово отношение и във връзка с теглянето на заеми ще имаш подкрепата на партньорите си в съвместните ви проекти. В началото на седмицата настроението ти ще бъде потиснато, но към сряда вече ще се чувстваш добре. Ще имаш нужда да споделиш идеите си с приятели. Сега е най-подходящото време да излезеш и да правиш нещо интересно. Ще имаш успех в екипната работа. Интелектуалните ти занимания ще бъдат вдъхновени от новаторски дух. Краят на седмицата ще бъде меланхоличен, но духовен. Изглежда добре ще си прекараш, така че приятно от мен.